Здравейте хора, аз съм Ванката ВГ и сега ще цъкаме CS1.6. Пак. Пак ще цъкаме CS1.6. Не е казано, че само на това ще снимам днес. Но просто на това ми се играе сега. Иначе ще снимам и също и на Майнкрафт. Ей сега, след този клип, като го заснема и на Майнкрафт. Ще поцъкам малко. Но въпросът е, ако може някой да ми предложи някаква игра в коментарите, която да играя, и ще помисля дали може да играя или не. Но тъй колко човека ще ми предложи в коментарите? 5. Но както и да е, сега цъкаме CS1.6 и сега сме бяхме при таковата на спауна на тези, на добрите, как им викаха, GT-та. Контртерористи, да. На контртерористите. А после също и ще поиграем малко Counter-Striker. Global Offensive обаче пак. Миналия клип нещо стана прекалено дълъг и не можах да го заснема. Аз никой не мога да убия, не е честно. Оръжието ми е слабо. Значи... Амаха. Къде е бил тос? Нескришно място, в кавички. Капа. Умри. Така, едно убийство, yes. Презареждай, бро, презареждай. Айде бе, някой ще дойде ли? Двамата ги убих с дигъл. Единия с хедшот, а другия в краката го оцелих и умря. И аз съм много добър. Вече имам 907 убийства. Много съм добър, капа. Нали? Биго. Нали, тате, капа? Много съм добър. Это е капа. Капа. Капа не е глупост. Бе, не знам как точно се обяснява какво е, но аз знам какво е. Да, ама точно не знам как трябва да се... Взех му 37 демидж с гранатата. Така... Клипът дълъг ли стана? Прекалено ли е дълъг? 4 минути, 4. Аз ще го направя 12 минути. А на Counter-Strike Global Offensive ще ги правя по 8 минути. Ще ги правя по 8 минути, защото графиката е прекалено хубава и много ми изписа 1%, като го качвах, че беше на 1% и ми изписа, че още 170 минути трябва да чакам. И аз се отказвах и си казах, ще направя по-малък клип. Айде, никой няма да убия, като съм там. Хайде ставай, таткото БГ трябва да е. Чакай малко.
Таткото БГ ще е след една година и половина. А ти мислиш ли, че след една година може да ми давате по телевизията? А? 5 минути до... Хакери са тя, аз ти казвам, гранатата е метна, той е и там и ми взе демидж тук. Убих един. Просто ще мина от другата страна. Искам скоро да се смени картата на една дъст, който съм адски добрия. Там деца ви, там най-много натрупах килове. Хайде да! Къде стреляш? И да ги привлека. Искам дикой. Искам дикой граната. Не, дикой го имаше само Ама аз искам дикой граната. Айде стига. Искам дикой... Аз ви... Таткото БГ. Не. Ставай. Не, трябва да си защитя ръпа. Ставай. Не. Иване. Айде. Айде. Пеш. Не, остават ми много малко минути. Добре, ти си говори там, защото аз няма да ти говоря. Що? Не. Защо съм такова? Защо къде са ми пушките? Ти си ги махна. Пушките ги няма. Защото пък е само сервера с ножове. Ще се опиташ ли да запалиш тук? Имам ли избор? Не. 2. Натисни 2. Добре. Стъпя калашник. Калашника не е такова оръжие. Лошо. Убиха те с граната. Защо? Защото трябва да цъкаш копче винаги. Да направиш винаги. Оръжията да им изчезна телефон. Да се бъде там моя телефон. Сгори ми бомбой. И пътъй ще го направя всъщност 10 минути. 10 минути. Ще се отваря. Имаш 2 минути да игра още. Аз играх 5 и ти 5 и готово. Нали? Не. Добре, аз просто ще спра клипа. Хора в 10-та минута. От Макдоналдс е купан. Има ли нещо проблемче? Има стъпя калашник. Калашника не е тъпо оръжие, даже и ти си стрелял в такова наистина. Не ми харесва вече. Защо? Приеми го, терористите имат калашник, защото са терористи. Окей.